Вече ви показахме как Гергана пее разсъблечена върху музика и текст на песен за войната в Газа. На другия ден Гергана даде ексклузивно интервю за сайта signal.bg. Как така тази песен попадна в твоето гърло? Ето това е рязко и дълбоко да навлезеш в темата. Геро, струва ми се, че отговорът на този въпрос е свързан с отговора на друг въпрос. След снощното предаване аз не мога по някакъв начин, поне малко да се зарадвам. Милата. Оказа се, че композитор на твоите думи и явно фен на палестинската изпълнителка Шадия Мансур е македонският хитмейкър. Той е... Неговото име е... Йорданчо Василковски Оцко! Реших да заложа отново на Оцко, защото той е утвърден композитор и аз харесвам неговата работа. Мерси! Направихме си среща, отидах в студиото, преслушах няколко песни и се спрях точно именно на тази песен. Що? Защото имаше нещо, самата песен, която много ми харесваше. И казах: Оцко, това е песента и ще я правим. Страхотен избор. Питах се за какво се пеят, в смисъл арабските мотиви. Да, на начало, вокалите. Да, в началото. И той ми каза, че тя е подходяща за текста. Изключително подходяща е, няма спор. Все пак в един момент се е появило съмнение за текста. Един мой почитател, Георги Русев, мисля, че така му беше фамилията, и ми казал: ти знаеш ли какъв е превода? И аз викам: да, нещо хубаво е. Ни позна! Подходящо за песента. И той вика: не, ти трябва да видиш. Даде, Гери, даде, ама защо аджеба не видя, бе, душа? Аз имам екипи, те мислят за мен. Ами да, страшно мислене е паднало. Идва ли ти в повечко малко това, което си чула в текста на песента и той може да се разбере по... двояко? Да. Двояко? Да. Лично аз, Кръстев, не намирам нищо двояко в тези думи. Не знам, защо така толкова буквално са го взели това нещо. Ох, майко! Значи големи буквалисти сме с тебе, Гери. Дали, ако има как, би я преправила тази песен? Зададах този въпрос и на това Оцко. вече ще попитаме Оцко. По-добре не питайте Оцко, защото ще вземе да тури нещо и я за войната в Украйна, я нещо за ислямска държава. Интересно ми е наистина, кой е подал сигнал? Айде, кажи ми кой. И как може да има такива хора? Искаме да се извиним на Гергана, че има такива хора, които са били оскърбени и втрещени от нейната изява. Впрочем, точно такъв наш зрител ни сигнализира за недоразумението. Някои от нещата имат право. Прави са хора. Имат право, казвам. Поне имаме право за някои неща. Благодарим! И те трябва да проверяват също така, преди да излъчват. Ще ги обидиш! Така ли? Това е така. Така ли? Ами така е, Гергана. Проверихме абсолютно всичко, за разлика от теб, мила. Грешката е там, че аз не проверих и не го смених. От тук нататъка вече аз имам и лупа, между другото. Не само чукче. Имам си и лупа. Значи Гергана, освен да чука чукчето, вече ще гледа и под лупа. Похвално. И как така тази песен попадна в твоето гърло? В принцип, ти знаеш, че аз не съм такава личност от тези по-сексапилните като цяло. И по-смела, така да кажеш, Предпочитам така до тук, да съм по-облечена, да поритвам с крачета, да помахвам ръчички и така. Кръстев, Гери да не прави детски песнички. Да поритвам с крачета, да помахвам ръчички и така. Ами ако на това казваш детски песнички... Аз съм просто Гергана. Сега, така и не разбрахме дали просто Гергана съжалява за случилото се, дали изпитва неудобство и нещо като срам, дали поднася извинение и дали песента "Твоите думи" ще продължи да съществува в този си вид.
Но пък разбрахме, че тя е повече от уверена в кариерата си на певица. Продължавам напред и ще работя. Гергана продължава напред, но въпросът си остава.